Здравейте хора, съм но днес ще играем на Майнкрафт. Ще видим какво ще стане. Играх извън кадър, след това опитах да снимам клип. В смисъл извън кадър играх, може да се каже, доста. Опитах да направя клип, но не стана. И мога да снимам клипа само по 10 минути. И не ми се получи клипът. Сега ще ви покажа развитието. Имам 3 Iron брони, едната енчантната и 2 съм си направил. Една ми пусна зомби, врата си направих Iron. Изчакайте да ги нарейдне светът. Миничка имам. Нещо става. Ето ги двете Iron брони, които не са енчантнати. Не, къде са всъщност? Ето ги. Ето е енчантната си с мен. И хора, тук. Да, без да искам да направих много врати. Хора, и два трапдора имам. Какво да ги правя, се чудя. Имам дръвте, както и да го наречем. Сега ще ходим да копаме. Разбира се, ще си взема и така. Ето толкова. Нека отидем да копаме хора. Правиме миньори. Не говоря много, защото не знам просто какво да кажа. Докато копам, много не обичам да говоря. Не. Ето това, ако знаете как да го правя. Понякога правя каквото аз не искам. Може да изляза хора после. И клип ще да стане по-кратко от очакванията ви, ако изляза. Защото мисля да излизам, но не знам дали ще мога. Имам един приятел, който качва клипове на Minecraft Pocket Edition понякога. Тони Асенов. Принципно тази поредичка е с него.
Та може и него да викна, всъщност, като се замисля. Нищо не се знае. Забравих да си взема храна, но няма проблеми. Лових риба доста. Пък после си я пекох. Та хора, това беше всичко от мен. Коментирайте, харесвайте, абонирайте се, давайте палец нагоре. Ако ви е харесало видеото, пишете на коя игра искате да я снимам, на която не снимам, разбира се. А пак ако я имам, още по-добре. Та отново, това бе всичко от мен. Довиждане. И харесайте, коментирайте отново. Дайте палец нагоре.